И помнете, клиента винаги има право. Бачаник? Да, бачаник. Какво си направил вчера? Вчера! То пише за такива букви. Обикновен салам, той го пробутва за сервилат. Ама. Обърнете внимание. Какво е това? Надевичка. Точно така. Какво пише тук? Македонска. Колко струва? 3,20. Мерси. Тук какво пише? Шумен 2,40. Ай така, какво правим с това? Фърляме го! Фърляме го? Да. Точно така. Мерси. Моля. Ето. Какво е това? Салам. Салам Самоков. И Салам Русе. Да. Точно така. Какво правим? Приличат ли се? Приличат си. А така. Значи? Да. Нали? Това какво е? Маслинки. Какво? Маслинки. Какво е сега? Какво маслинки? Откъде сипаш маслини? Купрете горе вътре, бе. Така. Така. Защо тук? Защо? Защото? Са мокрички. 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 Баджанак? Да. Ясно ли? Ясно, баджанак. Таки. Айде. Сега отваряйте и внимавайте. За всяка грешка, като се върна, ще режа от премялните.